Здравейте на всички! От нас бързо хранене Юзарси. Днеска е 11 септември, четвъртък. Готови сме с нашите ястия. Нека набързо да ви представим. Чушка бюрек, кашкавал пане, картофена кюфте, имаме омлетче, салатките, супичка, топчета, пилешка, зеле с моркови, домати с краставици, таратор, пукани люти чушки, пържена кюфтета имаме, кюфтета кебабчета на скара, пилешка пържола, шишче, пилав, пържени картофки, пилешка кавърма, боб яхния по-7 на една порция, пиле с ориз по-7 на една порция. Имаме огретен със свинско, лазания болонезе, яйца по-панагюрски, мусака, пилешки дропчета с лук, скумрийка на скара, пилешко с прясно зеле. Докато има още избор, побързайте. Заповядайте, очакваме ви в град Исперих, улица Ахинора, номер 3. Хубав ден от нас. Чао и до скоро!